кончета. Кончета! Уху! Много сте хубави, бе! Кой се е насрал днеска? Е, тъй като им подадеш ръка и те си мислят, че им даваш нещо. Кончета! Да, там се бият. Бият, аз ги снимам. Кончета, кончета! Ела, ела, обаче. Чай да се заснема. Как е? Да, влез в кадър. Влез в кадър, бе, как? Ето така. Кончета, кончета! Кончета, вихрогончета! Значи ще си ухото! А, тези дваната пак се гонят. Ухапи го за газа! Кончи! Кончи, вихрогончи! Уху! Къч, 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 къч! Как им викат на конете? Къч, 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 къч! Къч, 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 къч! Засели са носа, бе! Засели са носа! Како, дай му едно листо, бе! Ета! Кончи, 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 вихрогончи! Ооо! Какъв ти голям езика! Виж како измисли езика да е тъпитна! Имаш ли са по-конч? Имаш ли са по-конч? Кон, кон! Кон, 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 кон! Кон, бе, кон! Ядат, бе, аз знам, бе. Почерпи го малко. Какво казваш, бе, кончо? Стеф, Стефка ли си? Да, Пено. Пеню? Пеню. А, Пеню е? Пеню? То си идва със тръсна сам. Малко ще видиш как ви се е това ще падал. Иде ли ти? Вика, къде си хубаве? Брат ти ли този? Кон, кон, рунта в кон. Кон, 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 кон. Айде, вара да вирвите. О, ти си много чера, бе. Кончета! Кончета! Това са с другия ще си цукър. Ела тука, Содур! Уй, на мен ми е студено. Кончета! Леле, какво са големи! Тъгъдък! Аудиенцията свърши! Ай, как? Тръгвам! Я съм раз!